Здравейте, аз съм Илия от Pump System. Знаете ли какво ми споделят наши клиенти? Сондьора ми предлага сондажна помпа и ми казва, че тази помпа е италианска, немска, ама след 2-3 месеца и изгоря. Идва тук при нас ядосани, нервни и без вода. Какво се случва? Много сондьори продават помпи. Те имат по няколко в микробуса и без да се съобразяват с конкретната ситуация, без да правят някакви изчисления, без да слагат някакви защити, въобще не изпадат в абсолютно никаква конкретика, само гледат да пробутат нещо, което имат налично на клиента, като им обещават, че това е нещо качествено, нещо добро, което е изпробвано и са го продавали много пъти и то работи. Но всъщност резултата е ясен и в повечето случаи помпите не издържат и се чупят много бързо, а след това гаранция няма. Работата на сондьора не е да избира сондажни помпи или оборудване. Той трябва да направи проучването къде има вода, да пробие дупката, да сложи хубавите правилните тръби и толкова. И да прочисти естествено сондажа преди експлоатация. Това е важно също. Правили сме видео за това нещо. А всичко останало е инженерингова работа. Тя е на специалисти, на фирми, които се занимават ежедневно с това нещо. Има такива магазини, такъв е и нашия магазин, така че избирайте сондажни помпи и сондажно оборудване при специалисти. Имахме наскоро клиент, който беше от Бургас, беше му направен сондаж и след това са му продали една помпа, която в последствие разбираме, че е продадена за италианска такава, а всъщност е китайска. Продадена е 3 пъти по-скъпа, отколкото е реалната цена в който и да е било магазин. И естествено е представена за такава, която ще има дългосрочна работа. Работата е около 2 до 3 месеца. И след това клиента, освен че е направил тази инвестиция тройно по-скъпа, трябва сега да направи повторна за нещо истинско. Какъв е изводът след такава грешка? Че без изчисление е равно на без резултат. Това е масова практика. Моля ви се, не се подвеждайте по това, а ползвайте инженеринговите фирми, които са специалисти в тази област. Какво да направите? Сондьорите правят сондажи. Може да им се доверите за това. Ние оборудваме сондажи. Ние избираме помпите, даваме гаранция за цялостното оборудване, правим поддръжка на цялата система, която сме изградили. Така че на нас може да се доверите за цялостното оборудване на сондажа. Благодаря ви.